се очаква да бъде най-голямото музикално ще направим събитие на капан за годината животни. в България. Нека да започваме. Не сме търсили специално някой, който да замести Фреди, защото за нас Фреди е незаменим. Млада младът се появи и се оказа, че той може да се справи с задачата. Има невероятен диапазон, притежава страст в гласа, може да прави шоу. Освен това е забавен. Публиката се идентифицира с него, а и е много добър човек. А това е много важно, защото ако трябва да работиш с някого и да обикаляш целия свят с него, то задължително трябва да харесваш този човек и да се уважавате взаимно. Много обичам Адам. Освен, че се отнася с уважение, той е непоклатимо уверен в себе си, което се дължи на това, че е природно талантлив артист. Той е като един Елвис. Може би е и малко като Фреди, но повече ми напомня на Елвис, тъй като независимо дали си момче или момиче, има нещо в него, което те кара да се влюбиш. Даваме му да изпее песен на Queen и той го прави. Не му казваме изпея като Фреди. Той не иска да го прави, защото иска да е себе си. И му се получава просто страхотно. Има хора, които смятат, че не би трябвало да продължавам да изпълнявам песните на Queen. Но аз съм прекарал половината си живот в построяването на този музикален каталог и този неповторим дух, който Queen притежава. И да намериш някой, който да изпълнява творчеството на групата по различен начин, но с тази страст, с която сме го правили ние, бих казал, че е истински дар от Бога. Не сме търсили такъв човек целенасочено, а и никога не съм си представил, че ще го открием. Не съм смятал, че съществува някой, който може да се справи с тази работа. Но ето, че се появи Адам и той се справи отлично. Хората го обожават. Виждам лицата на хората, които за първи път идват на наши концерти и никога преди не са виждали това ново превъплъщение на Queen. Казват си, не, ти не си Фреди, не съм сигурен, че мястото ти изобщо е на тази сцена. След 2-3 песни обаче вече са влюбени в него, защото виждат, че е земен, но в същото време знае какво прави и умее да комуникира с публиката, подобно на Фреди. After 2.5 songs, they love him because they see this kind of humility and they also see the confidence of someone who knows how to connect in the way that Freddie connected. На 24 ноември 1991 година фронтменът на Queen Фреди Меркюри умира от пневмония вследствие на СПИН. За останалите членове на групата е ясно, че това е краят. Минават години преди Брайан Мей и Роджер Тейлър да възродят Queen с нови.